в фонда, който е 13 милиона, имаме не малка сума, които са наши пари. Ангелски инвеститор не държи обяснение на абсолютно никой. Това си неговите пари. Има и такива, които инвестират само в сделка, където те виждат ясно как могат да помогнат на предприемача с нещо, което те могат и имат. Това нещо може да ти помогне на основния бизнес. Ти виждаш, че този човек се опитва да реши проблем, който ти действително имаш и си кажеш, ако успее да го направи, ще е супер. Когато искаш да правиш нещо, докарай го до някъде сам, със собствените си пари. Когато може да искаш пари от другите, напусни си работата и се хвърли в това нещо за малко. Ако не се получи, it's fine. 95% от финансовите бизнес планове не се изпълняват, никога не се случват. Здравейте, приятели! Добре дошли в новия поредния епизод на моя подкаст. Днеска съм ви подготвил един изключително интересен гост, който може да се каже, че до голяма степен причината да го покана беше провокиран от коментар от наш зрител, който беше поискал да разнищиме повече темата за стартъпите. И мисля, че съм поканил човека, който най-компетентно и най-богато може да изчерпа темата. Това е Милен Иванов, който е съосновател на CEO Angels клуба. Освен това има доста неща, които той да ви разкаже от неговия път в посока работа с стартъпи. Тъй като рискувам да объркам много неща, ще му дам на него да се представи. Здравей, Милене! Здравей, Мони! Ще се представиш ли малко повече да кажеш какви са всичките неща, които си правил свързани с стартъпи? Ами да, не са малко. Мерси първо за поканата. Преди да кажа какво правя в момента, как предавам опита си като инвеститор и като ментор и като съветник на стартапи, бих искал да започна от това, че преди да го правя това нещо, съм бил предприемач. Моята кариера стартира като предприемач и в крайна сметка тя ме доведе и до това, което съм в момента. Може би създадени около 10 компании, някои от тях съм успешно фалирал, други материализирал. Никога не съм бил много успешен, но имам доста опит в стартирането на бизнеси. Някои от тях са компании, които са в зората на онлайн търговията. Създадахме една компания, която се казваше GiftBG. Давахме възможност хората да си купят подаръци онлайн, като най-интересното беше, че им давахме възможност да си купят и ваучери за преживяване. Това беше много ново. Много отдавна, да караш Формула 1, да скачаш с бънджи. След това имах един проект, който е моя гордост. Казва се Bulgarian Indoor Advertising. Създадах една мрежа от рекламни пространства на затворено място. Ако сте виждали реклами в туалетните, преди време това съм бил аз, заедно с партньор, който имах тогава. Тази компания успешно беше продадена на това всъщност нещо като инвеститор, но всъщност не точно, защото той после пък последствие фалира бизнеса, но аз направих горе-долу успешен бизнес. Но повечето ми опит е бил в областта на бизнес услуги. Най-успешното нещо е било, създадах компания, която се занимава с Executive Search Headhunting, подбор на топ менеджмент кадри, която в последствие се разви в други услуги в областта на човешките ресурси. Тя съществува и в момента. Не съм я продал, не съм я фалирал, работи си, изкарва пари, казва се Horizons и занимава се с рекрутност, подбор на персонал. И през всички тези години, какво ли не съм пробвал, забавлявал съм се, така да се каже. Но последният проект, който стартирах, беше доста амбициозен, с международни амбиции, казва се Спонсия. Беше идеята да свързвам организаторите на събития с спонсори, онлайн платформа, дигитализиране на този процес. Започнах естествено като един такъв послушен стартапър да вървя по пътя и пробвах много начин на търсене на пари, на така наречения фандрейзинг и така научих доста. Последствието този стартап не се
получиха нещата, но опита, който натрупах, ме накара така да се замисля дали аз не искам да отида вече от другата страна. Да пробваш да решиш проблемите, които ти си имал като стартъп до някъде. Да, и да видя какво може да си прави там. Като първоначално, така винаги съм имал амбициите да рейзна собствен фонд, но разбрах, че е много трудно. Това е за да резнеш фонд за рисков капитал, venture capital, трябва да имаш предишен такъв опит. Пък аз нямах, аз имах опит като предприемач. И се получава малко яйцето или кокошката, как да имам, нали, предишен опит, като не ми се даде такъв шанс, и реших, че малко пътя ще е по-дълъг, трябва да започна по-отдалече. Тогава изникна една интересна възможност да стана, така да речем титлата, те го наричаха по друг начин, но като chapter manager, директор за България на Founders Institute. Founders Institute е най-големия pre-seed стартъп акселератор. Какво значи това? Това е една организирана структура, която дава възможност на хората с глупава идея да я доразвият в рамките на една много интензивна програма, така че тя да получи някаква форма и да може да вземе някакъв вид финансиране. Да, т.е. леко ще си позволя да те поправя, не толкова глупава, колкото неполирана идея. Т.е. някаква сурова идея, от сурова идея да получите някаква истинска идея, която някой би инвестирал в нея. Това ли е? Да, може така да кажа. Има и глупави, има, да, и не толкова глупави, да. Има и по-напреднали, но при сите това е фазата. Като някои наричат инкубатор, ние по-скоро го наричаме pre-seed акселератор, но имаше и по-напреднали проекти. Founder Institute е американска организация, в Силикон Вали е централата, те имат такива чаптери в 200 града в света. И имат форма на развитие, нещо като франчайз. Не е точно франчайз, но аз ги представлявах за България и стартирах тогава тази програма. Тя е много интересна програма, 4 месеца помагаш на тези предприемачи или wannabe предприемачи, обикновено това са служители, да направят скока от това да си служител в готина компания или скучна компания, няма значение, да се осмелиш да направиш това, което искаш да направиш. Аз го приличавам на така обучение за пехотинци, пригодено за предприемачи. Идеята беше, че тази възможност да тестваш тази идея, ти самият бидеш чаленджват. Чаленджван, много предизвикван, за да видиш дали това е твоето нещо. Много хора си имат така много романтична представа за това какво е да си предприемач. Именно там те бяха попарени и все още са попарени, защото тя програмата си продължава. И така, смисъл, ако искаш, после можем да задълбаваме. После със сигурност ще задълбаваме да кажеш какво точно, в какъв случай е добре да влезеш в такъв инкубатор или да попаднеш на angel инвестор или кога да потърсиш VC. Всъщност точно тази намирането на границата и в коя ситуация кого да търсиш, мисля, че ще бъде доста полезно да разбереме. Но продължи с твоята история, де факто, след Founders Института. Тази история е свързана. Founders Institute, като започваме да го прави, като почнаха хората да завършат програмата, видях, че нещо липсва, и то именно е един елемент от пазара, който е много важен, и той е свързващо ниво между професионалните инвеститори и този тип акселератори. И това се нарича организирана ангелска мрежа. Ангел инвеститори е имало и тогава, нали, спорадично, по-отделно, хора, които не са се наричали така, не са знаели, че това се нарича по този начин, но нямаше нищо организирано, което аз съм виждал на други места по света, че го има. И така реших да създам организирана ангелска мрежа, нали, Angel Network, по модела на други такива, които съм гледал по света. Интересно, наистина, преди моят опит е имало два такива. Още в, мисля, че 2008 година е бил единият такъв опит, но то се е разпаднал по една или друга причина. Опит от това да стане някакъв sustainable бизнес. И после имаше една асоциация, която тя по-скоро имаше някакви такива политически намерения, което то няма лошо да има асоциация, но аз реших, че няма да правим асоциация, ще направим истинска ангелска мрежа с бизнес модел, където да намерим хора, които искат да инвестират директно в стартъп и които на рана фаза. И създадахме CEO Angels Club. CEO Angels Club в момента скоро го преименувахме, затова, нали, не се казва вече CEO Angels Club, казва се Bulgarian Angels Club. Нали, умишлено променихме името
махнахме името CEO, защото много пъти хората си мислиха, че това е само привилегия за CEO-та, и за топ менеджмент. Не е така. Смисъл, отдавна angel инвестирането е демократизирано и искаме да привлечем много разнообразен профил от хора, които искат да правят това, но после ще ти разкажа, нали, конкретно за ангелите. А това пък само по себе си, това го направих заедно с 4 други мои близки приятели и познати. Направихме, те бяха мои съоснователи, един по един ги намерих, така че да се допълваме. След като се поразви и се получи така добър нетворк и направихме няколко инвестиции, това пък ми помогна след това да направя и фонд за рисков капитал, като това е нещо, което работя сега на пълен работен ден. Така да се каже, Sofia Angels Ventures. Sofia Angels Ventures е фонд за рисков капитал, който кой инвестира с частни инвеститори. Това са ангели, family offices и други такива. Да, само да направя едно уточнение, може би това, което аз знам по въпроса, доколко е вярно, че всъщност фонда има право да инвестира в компания единствено когато намери други хора, които са готови и те на същия рунд на инвестиране да дадат пари. Тоест, вие правите и двете неща. От една страна локализирате компания, от друга страна през мрежата ви, през Angels клуба, успявате най-вероятно да си колаборирате и да намерите и ко-инвеститорите, за да направите това нещо за стартъп още по-лесно. Точно така, да. Значи, да го кажа по последния начин. На всеки лев, който инвестираме, трябва да намерим един лев частни пари. Като парите идват не само от Bulgarian Angels Club, те идват и от други такива мрежи, от други индивиди, които не са организирани в такива ангелски мрежи, както и от фондове. Идеята е да са частни пари. Но основна част от парите на нашия фонд идват от Европейски инвестиционен фонд. Това е най-големия фонд менеджер в Европа, който е инвестирал в 600 такива фонда като нашия, но може би и в света, които са ни дали този капитал да го управляваме с определена цел. Нали, да развиваме тази екосистема. Но това си е отделна организация. Angel клуба просто имаме много синергия и работим заедно. Някои сделки ги правим заедно, някои сделки не. Да. Да. И това е мандата на нашия фонд. Вече 3 години фонда е 13 милиона евро, от които сме инвестирали малко повече от половината. 3 години в 16 компании. Сега ни остават още 2 години да доинвестираме останалите пари. Като ние инвестираме не само в България, а и в цяла Европа. Така че е много, много така разнообразен профил от компании с така широка география и цели, но предимно в компании, които са на pre-seed, seed stage. Понякога отиваме така наречения Series A малко преди това, но горе от това ни е позиционирането, технологични компании, които могат да бъдат скалирани и да донесат голяма възвръщаемост. Добре, ще ти задам така един въпрос и ще помоля на повечето въпроси да отговаряш от името на няколко неща, да си им персонализираш. Веднъж от името на фонда, веднъж от името на Angels клуба. Какъв е профила на компаниите, в които вие търсите да инвестирате? Защото най-вероятно фонда има по-стриктни вертикали, отколкото Angels клуба най-вероятно е по-широко спектърен. Така ли е, не е ли така? Ами, добър въпрос, добра перспектива, защото има разлика. Аз това го открих в началото, когато създавахме фонда, си мислихме едно, но то си оказа друго. Не, разликата не е в вертикалите толкова. Горе-долу се гледаме и същи вертикали. Когато ти правиш фонд в България или си инвеститор в България, ти много трудно можеш да си позволиш лукса да специализираш, да кажем, само в финтек или в хелтек. Защото е много малък пазара. Затова ние гледаме всякакъв вид вертикали, но гледаме да има технология и да има скалируем модел. И двата, и ангелския клуб, и фонда. Да. Но по-скоро ангелския клуб, може би трябва да обясня какво представлява ангелския клуб, преди да кажа как мисли един ангел. Ангелския клуб е мрежа от много наброй ангели, които инвестират по-отделно. Ние това, което правим там, е създаваме платформа, където те да могат да инвестират заедно, да синдикират така, че да правят по-големи тикети, по-големи суми да се инвестира. Именно това е разликата от един фонд и един ангел, че ангел обикновено инвестира доста по-малко пари, пък един фонд естествено има повече пари,
повече може. Но това не е задължително. Имаме и в България супер ангели, които инвестират колкото един фонд инвестира. Да. Има и такива и в чужбина. Все повече и повече се забелязват такива ангел инвеститори, които са с доста сериозни възможности и така инвестират наравно с фондовете. Но повечето в България не са такива и ние сме издали една платформа, където те да се съберат и да инвестират заедно. Това е една от основните цели на тази мрежа. Другата е да имат по-добър deal flow. Нали? Когато ти сам имаш ограничен брой контакти, когато сте много броя сделки, които можеш да видиш са най-различни. Нали? И имаш съответно възможност когато ти хареса една сделка, да я преценяваш не само с много други, както и след това да е многото други, които да помагат. Аз точно това исках да дам някаква допълнителна яснота на зрителите, е, че може би едно от най-големите предимства на един такъв ангелски клуб е, че се събират относително разнообразни профили и ако аз разбирам от гейминг, друг разбира от healthcare, аз не бих посмял да инвестирам в healthcare, но когато някой човек, който уважавам, виждам, че той е готов да сложи своите си пари, той ми каже, бе, тази идея е много яка, дори да не я разбирам, да. Евентуално бих рискувал пари да заложа на тия хора, защото първото нещо, което според мен основно е дали ще ти хареса екипа, какво доверие ще събудат в тебе с увереността си, колко ти допадат като хора, но в момента, в който може някой много да ми харесва като човек, ако аз абсолютно нищо не разбирам от този бизнес, аз не бих се чувствал особено комфортно да инвестирам. А една такава структура, ти срещаш с едни хора, които си споделят мнението за това нещо и ти като видиш, че човек, който разбира от това нещо е готов да заложи на тази компания, по-комфортно се чувстваш. Абсолютно. Има само предимство да си част от мрежа. Може би има само един недостатък и това е, че плащаш членски внос. Членския внос, за може да се издържа тази мрежа. Но като цяло тя е просто платформа. Никой не те задължава да инвестираш, ако не ти харесва нещо. Ако искаш, нали, ти можеш да направиш синдикат, ако искаш, можеш да попиташ. Имаш неограничен ресурс от хора, които са горе-долу като те или са поне на един акъл. И тук е основната разлика между фонда и инвестирането през ангели или ангелска мрежа, че ангелите инвестират собствените си пари. Което значи много неща, но те си тяхни и може да си правят каквото си иска с тях. Докато ние, които сме фонд менеджери, инвестираме парите на другите. Това са в нашия случай европейски пари. Или пък на други институционални инвеститори. Във фондове имаш различни видове инвеститори, то може и да са частни лица. Да, директно, но как ангели, имаш да много да точни правила, според които се очаква ти да инвестираш? Имаш много точни правила, имаш много така рестрикции и отговорността е много по-голяма. А някой ще каже, бе, то не са вашите пари, ви какво ми приказвате. Не е така, ма е така, е обратно. Тогава са на други хора парите, ти носиш по-голяма отговорност. А в нашия случай ние имаме и наши си пари. В смисъл, ние имаме skin in the game. Дали сме, то се казва management commitment, в фонда, който е 13 милиона, имаме немалка сума, които са наши пари. Да. А пък този, който е angel инвеститора, той си инвестира своите пари. Някой ще каже, че ми да, те са много по... Понеже са тяхните пари, на тях много повече им пука. И да и не. Някой път е точно обратното. Ангелите могат да бъдат по-смели, да бакнат много по-рискови проекти, заради това, че няма на кой да се отчита. Ако стане, стане, ако не. Да, ти не държиш отчет на никой, защото така се каже, когато един фонд инвестира, той малко или много трябва да обоснове защо е решил да инвестира в тази компания, което е свързано с това да види някакви дали са финансови резултати, ако е за последващ стадий, когато компанията вече има финансови резултати, отколкото един ангелски инвеститор, той не държи обяснение на абсолютно никой. Това си неговите пари, той си има някакъв шесто чувство, което му казва, тия хора ми харесват, аз лично съм инвестирал така и нали, никой не може да ме пита защо така, ами така реших, мои си парите. И откриваме много различни мотивации. В началото, нали, говорихме много за диверсификация. Тире, ела при нас в ангелския клуб и там ще дарим възможност ти да диверсифицираш своето портфолио от инвестиции. То, горе-долу правилото е така. Една трета ги инвестираш в някакви много сигурни неща, като имоти, като облигации. Една трета, примерно, ги инвестираш в някакви
Може да зависи колко ти е рисковия профил, нали, такива по-рискови финансови инструменти. Може да купиш акции, може да инвестираш в, нали, в разрастване на своя бизнес, ако ти си предприемач. И третото е една трета са е такива рискови неща, които са примерно ангелските инвестиции, където е ясно, че 90% ще... Но казва се, че диверсификацията е един от мотиваторите. Много от мотиваторите са точно такива. Абе, аз съм бил CEO или менеджер 20 години в една компания и ми е дошло тук от този бизнес, искам да правя нещо много интересно и майната му на тези пари ще пробвам, ще подпомогна нещо, което аз винаги съм така искал да направя, ама не ми е стискало, няма съм време и ще го направя сега чрез този предприемач. Това е много често срещано явление. Други има такива, които са наистина да дадат обратно. Аз направих парите от нещо, що пък да не помогна на средата да се развие. Може да стане, може. И нали, те не преценяват сделката пред призмата, пред която ние преценяваме във фонда. И тук има много, много голяма разлика. Има и такива, които не си правят сметката и търсят много ясен ретърн. Те инвестират само там, където разбират, само с такива, където разбират. Да. Нали? Ама има и някакъв път обратното. Нали? Аз съм се занимавал с гейминг и затова, за да инвестирам в гейминг, нали... Никога не може да си харесаш нищо. Нищо не може да си харесаш. Знаеш толкова, много, знаеш толкова много за бизнеса, че си прекалено скептичен за това. Аз съм за това. Ти се обаждал за една компания и нали, видях за какво става въпрос. Но повечето хора са така. И има и нали, такива, които инвестират само в сделка, където те виждат ясно как могат да помогнат на предприемача с нещо, което те могат и имат. Да речем контакти, ако е B2B бизнеса, как те ще го свържат с той оне, ще могат да му намерят, да речем, по-добра цена на нещо или пък тяхната експертиза ще помогне за разработката на този продукт. Най-добрия вариант е пък дори да можеш директно си го представяш, че това нещо може да ти помогне на основния бизнес. Ти виждаш, че този човек се опитва да реши проблем, който ти действително имаш и си кажеш, абе, не е много силно вероятно, но пък ако успее да го направи, ще е супер, но като цяло това са едни доста рискови пари, които хората или лично инвестират техните си пари, или има фондове, които там вече е въпрос на сложна математика при тази част, която е те са, не случайно се нарича рисково инвестиране, защото то наистина е рисково. А ме ми се иска да поговорим повече в посока да образоваме хората с какво трябва да дойдат при вас и кога да дойдат при вас. Тоест, имам някаква идея, какви идеи са окей, какви идеи въобще няма смисъл да идват при вас, нали, да внесеш първо яснота въобще в какви ситуации да ви търсят. Ами да, тук пак е, трябва да се задълбая кой съм аз. Нали? Ако е фонд е едно, ако е нали, angel инвеститор може да е друго, има доперни точки, да не обърква хората, ще го кажа следното, ако си на ниво идея, още нямаш по-скоро не каква област, на каква фаза ти е идеята, е по-добре да не ходиш при инвеститори. Именно затова има тези програми, нали, акселератори, където ти помагат тази идея да я дооформиш, да можеш да я вербализираш, да я изкажеш, презентираш както трябва, да направиш един хубав pitch deck и все пак да имаш някаква пазарна валидация, тире направил си нещо, ако това е някакво софтуер, че софтуерчето да си го тествал, нали, да си видял дали има търсене или поне дали работи, ако е примерно да речем някакъв друг вид продукт, си направил някакъв макет, ако щеш, пък, дали по нашите учебници там пишеш, че всъщност едно така нареченото MVP, което е Minimal Viable Product, може да е ти един въпросник. Той е въпросник да си отишъл с 20 човека и си говорил, аджаба, има ли нужда от това, което правя. Затова моят съвет е не бързайте, защото ранното ходене при инвеститори може да не е окей, да ти изиграе лоша роля. А ти може много да научиш от тях. Да, и аз тук ще, извинявай, че те прекъсвам, ще вкарам една скоба, защото ние по душа българите сме си доста, обичаме да читваме системата и ти си кажа, Машо, отида при един. Имайте предвид, че всъщност тази екосистема е изключително свързан и хората адски много се познават и така е. Буквално, тъй като вие постоянно си говорите за общи инвестиции, ако тръгнете да чукате на всички врати, най-вероятно си звъните по телефона, ще кажете, абе, при тебе този идвал ли е, ти какво мислиш за него, ама ти защо му отказа, така че наистина
да се спазва правилото, че имаш един единствен шанс за първо впечатление, нали? Което е, не е за подценяване. Така че човек е хубаво да отиде по-подготвен при... Да, и особено това, което, нали, ти кажеш да читваш, ако някой е с кофти репутация е бил неетичен, много бързо се разчува и просто се сипва завинаги в тази екосистема. Ние сме много така затворено общество, не затворено общество, това ще малко така ще излезе, че не допускаме никой до него, но се знаем един друг и си помагаме. Много кооперативни сме. Много свързано. Не сме конкуренти. Да. Много рядко е било да усети някаква конкуренция между фондовете, които са в България, пък камо ли между ангелите, които също даже се радват, когато има и други. Да. То аз мисля, че особено на тези първите стъпки на инвестирането, мисля, че няма по-радващо за всеки един инвеститор да има друг инвеститор, който да иска да инвестира. Това означава, че някой друг вярва достатъчно много в проекта, който ти искаш да инвестираш, което е страхотна валидация и мисля, че почти винаги ще се разберете как да или ще увеличите инвестирането, ще намерите начин да работите заедно, ако някой човек сте локализиран, някой, че е такава звезда, че всички искате да му дадете пари. Но да. Има нещо, което е малко така трики в нашия бизнес, че има го и той е и ятният елемент, стадният, нали. Един инвеститор, като се закачи, другите по-лесно идват, което е и хубаво, и не е хубаво, да. Защото ако е някой по-гнила ябълка, може това да те заблуди. Затова винаги човек трябва да си свършва работата, нали, независимо, но да си прав, че много пъти това ни вдъхновява, че е добра валидация. Той и нашия фонд е създаден с тази идея и винаги трябва кой инвестираме. Ако няма кой инвеститор, ние не можем да инвестираме и това го използваме като предимство да гледаме кой инвеститори са такива, които им вярваме. Обикновено търсим да са industry specialist, специалисти в индустрията, които могат да валидират техническия аспект на нещата. Защото някой път проект са много сложни и няма как да разбираме. Примерно гледаме сега наистина буквално проект за квантов компютинг. Откъде ще имаме тази възможност да бъда въобще с претенциите, че дори разбирам на някакво ниво на експерт. Така че винаги е важно да намираш такива около тебе, макар че ние като така професионални инвеститори гледаме по-скоро бизнеса, но все пак трябва и продукта да е валидиран. Няма как да направиш продукт с бизнес без продукт. Нали? Мисля, че най-големия пример беше жената, която я осъдиха за кръвните тестове, които... Тя завърши в затвора, да. Защото за хората, които не знаят, беше станала в един момент, мисля, че даже най-богатата жена в света, твърдеше, че може да направи кръвни изследвания на базата в аптеката, си вземеш буквално сам една капка кръв, да я пуснеш в една машина и тя да ти направи кръвни изследвания. Това нещо изхвърча в космоса и накрая завърши с това, че я не съм следил на финал какво става, но си я осъдиха, защото се разбра, че систематично е подвеждала инвеститорите, че могат да правят нещо, което практически се оказва, че е невъзможно с толкова малко кръв да направиш толкова много изследвания и че... Бързо на място, да. Да, че това нещо не може да се случи. И така, че винаги трябва да има все пак, не все пак, а на първо место е продукта и след това е бизнеса. Добре, за да уточниме отново в ангел инвеститорите, хората са способни да направят повече компромиси. Няма толкова ясни правила дали да инвестират в теб или да не инвестират в теб. Аз мой личен съвет към хората винаги е бил: не бързайте на зелено да взимате пари. Колкото повече можеш да избуташ, да покажеш нещо, имаше такава, не знам дали беше романтична част, в която се даваха пари буквално на PowerPoint слайдове. За мен това никога не е достатъчно добре, защото каквото и да правиш, мисля, че си заслужава да отделиш 5-6 месеца, една година от живота си в извънработно време, без да напускаш да направиш ранен прототип или нещо по-сериозно, с което да отидеш при хората, да им покажеш. Аз лично като
ангелски инвеститор, искам да видя, че аз ще дам и ще рискувам моите си пари, но то човек е рискувал от своето време. Не е честна сделката. Аз ако видя, че някой се е готвил две съботи и недели и иска да му дам примерно 50 000 евро, той много лесно ще ги пропилее тия мои пари, защото той някакво да губи. Той е вкарал два уикенда. От друга страна, ако видя, че някакъв човек е посветил последните две години от живота си, опитвайки се да докаже, че идеята му е хубава, аз ще кажа, добре, де, той достатъчно е показал ангажираност към този проект, аз пък мога да му дам пари, двамата да рискуваме заедно. Това не е важно. Първо, човека да го прецениш, разбира ли от това, което прави, второ, дали вярва и трето, дали му пука. Има ли skin in the game? Защото на него, ако му... и то трябва да му пука повече, отколкото на тебе. На него, ако му пука, той ще намери начин. Може да не винаги дали, се получава първоначалната ти идея, но ти ако вярваш в това и търсиш и не се отказваш, ще намериш начин как да изкараш пари за бизнеса, за тебе и за твоите инвеститори. В крайна сметка, това е измерителя за успех. Добре. Една такава тема, която на хората им е много трудно да преценят и сигурен съм, че няма съвсем еднозначен отговор, но да поразсъждаваш по темата, какъв е момента, в който трябва да напуснеш текущата си работа, дали бихте инвестирали в някой, който това му е половинчата работа, за да инвестирате в него, каква ангажираност той трябва да ви докаже. Просто кажи ми как... това, с което ти си се сблъсквал, как разсъждавате инвеститорите и пак от гледната точка на ангелските инвеститори, от гледна точка на фондовете. Ами именно това е много добро така, да преход от предната ни тема. Това е skin in the game. За мен е лично като професионален инвеститор в момента, ако ти не правиш само това и не си си напуснал работата и не си си изгорил този мост, да. Нали, което е так, грубо казано, аз не бих искал да инвестирам в... Ти поне това е трябвало да направиш. Виждаме доста проекти, където хората работят на парт-тайм и те имат много добро така извинение, че те им трябва пари, нали, да. Да го направят, имат семейства, окей, но това не е моят проблем, мисля на професионалния инвеститор. Сега, когато нали, ти работиш някъде и правиш нещо междувременно, е окей до момента, до който ти не почнеш да искаш някой друг да споделя този риск и това не е, не е първият човек, който споделя риск е инвеститора, понякога това е твой кофаундър или някакви служители. Виждали сме ситуации, където, примерно, менеджер на доста висока заплата финансира проекта, той е фаундъра и наел хора, които примерно да кодят, да девелопват нещо, така че те да го правят. И идеята е, че след като се вземе финансиране, той си напусне работата и ще започне. И това е възможно. Окей. Но не винаги, но това не работи в ситуацията, когато бизнес започне да има големи проблеми, защото той никога не се отказва от хранилката и никога не скача и да се хвърля на 100% да го прави. Така че бъдете честни със себе си и в крайна сметка аз бих посъветвал следното. Когато искаш да правиш нещо, докарай го до някъде сам, със собствените си пари. Когато почнеш да искаш пари от другите, напусни си работата и се хвърли в това нещо за малко. Ако не се получи, it's fine, нали, не стана 6 месеца, една година, ти трябва да си направи някакви скрити пари да можеш да издържиш при това, как им се казаха, пари за черни дни през това време, а работа обратно ще има. Така, че... Ами аз, тъй като най-вероятно тезата, която ти каза, аз напълно я разбирам, но тъй като със сигурност някакви хора в този момент ще кажат, те са гадни капиталисти, аз ще дам един такъв пример. В кредитния рейтинг, който имаш, където в щатите, примерно, е много, много, много важно нещо да имаш добър кредитен рейтинг. Там нещата изглеждат така. Ако ти закъснееш с един ден за погасяване на твое задължение, шансът ти да фалираш е 20% по-голям. Това е статистика. И по същия начин, човек, който е напуснал работата си и е all in в това, което прави, със сигурност има примерно поне 20% по-голям шанс да успее. Абсолютно. И тъй като инвестирането е игра на числа, на проценти, на шансове,
е абсолютно нормално всеки един инвеститор да се опитва да максимализира тези числа, за да има по-голям шанс да инвестициите да са му успешни. Аз си мисля, че няма нито едно правило, което ако всичко друго ти гърми и е перфектно, съвършено, да не може да бъде преглътнато за някакво време, но не може ти да си кажеш, аз съм си в зоната на комфорт, аз ще си правя това, ще си взимам голямата заплата от там, аз то всъщност там почти нищо не правя. Да, да, ама като дойдат проблемите, в един момент ти взимаш висока заплата от тук, без никакви проблеми. В стартъпа в момента не взимаш никакви пари или изкарваш много малко, в този момент пък имаш големи проблеми. Шансът ти да си кажеш, бе, аз да си се върна на спокойното место е много по-голям и това е причината в повече случаи инвеститорите да искат да видят тази пълна отдаденост към проекта. Абсолютно. В крайна сметка не е луд той, дето е дезелника, той, който му го дава. Понеже наистина има много такива инвеститори, що им дава такава възможност, защо да не се пробват. Ако е това е случаят, окей. Но аз не бих ги посъветвал и тях самите да се бушат по този начин, че те ще дадат шанс на това, което са мечтали да направят, да стане по-бързо и по-лесно. Няма да стане по-бързо и по-лесно. Винаги си имаш едно на ум и имаш нещо, което дърпа назад. Но за това пък и сега в момента бих казал, че никога не е имало по-добро време от това да си предприемач, колкото е сега в момента и особено в България. Има толкова възможности, толкова ресурси, програми, пари има достатъчно. Хора, то не е само от тук. Човек, ако иска, може да отиде на друго място. Стига да искаш да правиш нещо, естествено да имаш някакви умения да го направиш. Добре, как ти си... има ли някакви правила, които така да накланят много везните? Дали съоснователа да е един, дали да са двама, дали да са трима, дали има правило, това е един е прекалено много, малко или трима са прекалено много. Доколко това ви влияе на решението за инвестиция? Това е любима тема, но няма еднозначен отговор, но като цяло правилото е ясно, че ако са двама, трима е по-добре, отколкото един, поради една много проста причина, че много неща могат да се случат по пътя на един стартап и отличен план. Някой може да се разболе, може да умре, може да нещо, някаква друга драма да стане в живота му, някакъв катарзис да преживее. Хубаво да има други, които да понесат този товар тогава и ти по този начин намаляваш риска, говорихме си за риска. Но от друга страна има ситуация, където просто имаш страхотен лидер, човек с много така добра мотивация, който е направил нещо много смислено и не е забранително да го разгледаш като една добра инвестиционна възможност. Така че не е черно-бяло, но като цяло имаше едно време и такива графики, съм ги гледал, инфографики, където трима фаундъри е най-добре. Няма формула, но е хубаво да са повече от един. Определено е нещо, което е тъжно. Като вървиш нагоре по бройката, каква бройка вече си казваш, бе, това ме плаши, тия не могат да се разберат или ще се разпаднат? Виждали сме акционерно дружество с 12 души без никакви приходи. Ами, нали, то проблемът е тук е да можеш да задържиш мотивацията на всички в дългосрочен план и така, че когато излязат, ако още и на каква фаза са, ако са на фаза началото и са 4-5, окей. Нали, те всички имат там между 25-20%, но трябва да се мисли, нали, при следващ рунд, ангелският рунд, да речем, някой вземе 10%, после при един сийт рунд се вземат още, нали, 10-15%. Горе-долу формулата е така, че когато вземат големите пари за скейлинг Series A, които са 3 до 5 милиона в българските, в така балканските географски ширини, на запад може да отиде 10-15, ти трябва все още да имат 51% от компанията. И ти по този начин си правиш математиката, като тогава, ако са те само двама кофаундъра, тогава гледаме и караме компанията и го искаме, какво значи караме, казваме ще инвестираме, ако им дадете така наречения ЕЗОП. Нали? ЕЗОПа е опции за служителите, които всъщност стават и мини кофаундъри. Те са влезли по-късно, имат много по-малко, но те са тези, които
издържат компанията във времето и определено го търсим и го искаме. Езопа е, може да е между 5 до 10%. Всички тези неща горе ти нареждат математиката, но общо взето 4-5 души е максималното, което гледаме като стартираш. Добре, ако в структурата на компанията от тия 5 души, двама са с full commitment, демек са изцяло, а други трима са с такъв по-съмнителен. Какво се случва тогава? Хубав въпрос, често срещано явление. Ами тогава може да се направи до някъде някакъв компромис, пак зависи колко е напреднала компанията и доколко е вече доказала продукта, че има търсене, така наречения product market fit. Но пак трябва да се види кой колко има, защото не е окей той да има 70% от бизнеса, па да не работи, па той с тези двамата с по 15 да работят. И общо взето тогава се опитваме да преструктурираме. Сега имаме една такава сделка, която се оказа, че от тримата кофаундъри единият има 70%, другите двама, които работят, имат по 15. Тоест има някакъв друг бизнес, човек е инвестирал. Викаме, окей, но ние не го наричаме него толкова вече кофаундър, толкова инвеститор. Да, вие по-скоро имате инвеститор, който пък държи огромна част от компанията. И той разбра, че за да получи неговата компания инвестиция, за да порасне така както, че той трябва да даде някакви от неговите си проценти. Нали, те бяха изкупени на по-ниска цена и в крайна сметка излезе доста смислен човек и се подредяха нещата. Но да, това е много често срещано явление и по-скоро тогава е точно това. Наречи себе си инвеститор, който е наравно с нас. Вкарай пари сега с нас отново в този рунд, за да те видим дали ти вярваш в тази бъдеща структура. Има различни начини, по които това се управлява. Добре, а в една друга структура, която за мен е относително гнила, но за мен е важно да чуя твоето мнение по въпроса. Когато стартъпа ще реализира идея, за която за изпълнението на тази идея ще трябва да назначи хора, които са експерти. Демек, правите технологична компания, но нямате още CTO и си казвате, аз много разбирам от бизнеса, много разбирам от селса. Продукт е, трябва да се напише софтуер, ама ние сега ще го напишеме софтуера, ще с тия пари ще напишеме софтуера. Ти реши, наймаш някой друг скъпо платен CTO или фирма да ти напише? Да, или не знам, по някакъв начин. Те търсят парите. Примерно, ние сме двама фаундери, аз съм с домейна експертиза, те измислям си, примерно, аз съм с домейна експертиза healthcare, съдружникът ми е с домейна експертиза sales and business, управляване на хора, и правиме приложение за дистанционна медицина, примерно. Да. Обаче нямаме технологично лице в екипа. Това е, пак е много често срещано, което все повече е окей. Защо? Защото едно време беше така. Ако нямаш technical co-founder, нали, някой senior developer или което може да стане, е проблем, защото трудно може да го намериш, трудно може да го мотивираш. Нали, в крайна сметка ти търсиш, инвестираш в това, в такъв човек, който може да го направи и то много просто ефишен. Но ако е много ясен бизнес и имаш точно такива с домейни експертиза хора, които могат да направят и не е чак толкова сложно и не е толкова... Вярваш, че може да намерят човека, който го направи. При равни други условия, ако има друга компания, като те имат някой от кофаундърите, CTO и той може да го направи, бихме предпочели нея. Нали, но не е дилбрейкър. Не е дилбрейкър, но е кейс бай кейс. Защото, примерно, сега, ако правиш някакъв AI софтуер, който е много сложен и който е депендент на този технология... Не, това ми е ясно. Ако вие тогава проблема не е, че нямате човека, вие нямате въобще доверието, че тия хора осъзнават сложността на проблема и че този проблем може да бъде решен. Нали? Да. По-скоро говоря, нали, когато основният продукт в случая е софтуер, защото знам какво се върти в главите на голяма част от нашите зрители. Те си казват, ама те хората инвестират само в технологични компании, пък аз като не съм технологичен човек, нямам никакъв шанс. И точно това, първо, мисля, че историята с Любен беше много интересна, защото аз бях наистина шокиран, че те стартирали NetInfo, един юрист и един финансист. Реално и те не са имали
core експертизата в областта на технологиите тогава, но са успяли да съберат екип, който да го реализира. Точно затова пък се надявам хората да се разпознаят, че ти ако имаш познанието в някакъв домейн, смяташ, че знаеш нуждата на хората в този домейн, от какво, какъв продукт ще има нужда, в това добро време, в което в момента се намираме, което повечето хора не знам защо продължават да се оплакват, нали, че то с пари всеки може, и в момента аз твърда, че пари има за всяка добра бизнес идея, ще се намери. Много пари има. И даже твърда, че има пари, кой да ти даде и за кварталното магазин, че просто не сте вие хората, но в момента има хора, които ще дадат и за кварталното. Тъй като в България последните години доста читави хора изкараха пари, нали? Защото ако едно време парите бяха приоритет на сивия бизнес, на мутрите, в момента смятам, че има достатъчно бели пари в България, които хората се опитват да намерят в какво да ги инвестират, да направят точно тази дисферификация. Имало такива с хората в ангелския клуб. Това са хора, които са... Имаме няколко вида. Едните са предприемачи, продали бизнеса си, просто искат, не искат да се пенсионират, искат да правят готини и интересни неща. Има менеджери, които са работили скучна корпоративна работа, на високи заплати, купили са 3 апартамента, децата вече изучени в чужбина. Какво да правят? Ще инвестират нещо интересно. Имаше такива, които са професионалисти. Имаме адвокати, имаме лекари, заболекари. Така че определено профилът е много разнообразен и интересен. Не знаеш откъде ще дойде. Добре. Един така леко провокативен въпрос. Хората казват, ти ми взимаш 10% примерно от компанията или 20%, колко ми се бърка след това? Колко се бъркате след това в управлението на компанията? Какво според теб е нормално, какво не е нормално, какво хората да очакват, какво според теб е честно да се случи след такава инвестиция? Отговорът е каквото се разберем. Ако говорим за ниво ангелска инвестиция, ти в крайна сметка ти това го искаш. Там е основното нещо, което ти взимаш от ангел инвеститора, не са парите, а неговият акъл, контакти, така начин е smart money. Така че то е глупаво да не използваш експертизата на този човек и да не ти се бърка, така да го кажа. Да. Но естествено ти можеш да кажеш, имаме предприемачи, които знаят какво правят, мен ми трябва нещо друго, освен ми трябва пари. Така, вече бъркането трябва да се направи разлика между това. Бъркане е за това да ти помагам да направиш бизнеса, да го управляваш оперативно, нали, добре, да си подреждаш нещата от гледна точка на финанси е едно, другото е контрол. Така, контролът е важен, че ако е добър инвеститор и знае какво прави, той ще гледа да си запази някакви механизми за контрол, така че да защити интереса и той ще ги приложи само тогава, когато има нужда. Нали, това е обикновено влиза в договорите. Но на какво ти ще се съгласиш е твоя работа. Ти можеш да кажеш, аз не искам да съглася на това да ти изпращам отчети всеки месец. Искам, мога да ти изпращам на 3 месеца, защото е много досадно, не искам да го правя. Накратко, аз бих това, което разбрах, бих дал следния съвет. Бъдете честни. Тоест, отиваш и честно казваш, не бе хора, аз съм сигурен, че знам какво правя, просто ги нямам парите. Или аз искам, ама не да го правиш да заблуждаваш инвеститора, че ти искаш smart money, т.е. искаш и акъла му, не само парите му, а в следващия момент, като почне някой да ти дава акъл, да си такъв, ама ти сега защо ми даваш акъл, аз и знам какво правя. Мога ти дам една интересна статистика, в която я научихме от Founder Institute. Founder Institute разполага с база данни около 50-60 хиляди предприемача и свързва това, което те са правили с успеха им след това. Да. И всъщност идеалният профил на предприемача, който успява, е той, който има така наречената средна agreeableness на българския склонност да се съгласява.
не е нито прекалено много да се съгласява и да търси мнението на останалите, нито пък да е такъв хептен, пък нищо да не слуша и да казва не. Търсиме го по средата. Дето търси помощ, иска я, но когато трябва да казва не, аз си правя каквото аз имам. Аз съм на 1000% съгласен с това, защото аз съм участвал и на събития и в Angels клуба, преди това и на Long Weekend-ите в Lunch Hub. И имал два вида предприемачи, които буквално след един разговор съм готов да ги зачеркна завинаги. И това са двата вида предприемачи в двете крайности. Много мраза да говоря с някой, който каквото и да му кажа, той ми казва, да, ние така ще го направим. Да, така ще го направим. Да, ако той на всичко се съгласява с мен това ми е 100% фалшиво. Да. Не може. Аз за 5 минути да оцеля само верни неща да му кажа. Абсурдно е. Другото нещо, което за мен е страхотен ред флаг, е частта, в която ти говориш с един човек и той постоянно ти казва не и че едва ли не нито едно от нещата, които ти го пробваш. Аз в такива моменти почвам умишлено да го чаленджвам с неща, които просто няма как да не съм прав. И когато видя, че някой е толкова твърдоглав, че в рамките на 10 минути, дори аз в този момент осъждам емоционалната му интелигентност, че той не се усеща, че в момента го проверявам. Ако той е достатъчно адаптивен, си кажа, може би този човек в момента ме оценява. И може би в този момент той ме провокира да разбере нещо за мен. И не може ти като конска паци или да ми казваш да, мога да направя и това, мога да направя и онова, мога да направя, със всичко да съгласяваш и всичко да трича. Трябва да усетиш, че има една такава цетка, в която човек хем те чува, но си опъва границата. Говоря, да. Да. Другия ми въпрос, който е пак в този спектър, е... Само секунда, че си забравих въпроса, да си погледна. Добре, дай с един по-такъв простичък въпрос. Какъв е мечтания екип? Нали? Какво е нещо, което в момента, в който го видите и си казваш, нали, много лесно да... Ами, понеже нашата работа е свързана с преценяването на голям обем информация и съответно за кратък период от време, защото ние като инвеститор не имаме някакъв срок, в който трябва да се случат нещата. А крайна краща ти ги преценяваш тези неща в рамките на една, две, три срещи максимум. И нещо, което естествено гледаш е ентусиазма и мотивацията на хората. Така че за мен е мечтаният екип, нали, и начинът по който аз вначало преценявам е доколко те са мотивирани и колко ентусиазъм вкарват в идеята, и това се изразява чрез някакъв тип поведение и енергия, която ти усещаш. Много пъти разговаряме с някакви предприемачи, те ще заспът на срещата и на пичинга и как да те завладее такъв. Това е много важно, да видиш човек, че му пука, че го иска, че е мотивиран, че е енергичен. Това е, нали, едното. Другото е, той трябва да е, може да не разбира от финанси, може да не разбира още от селси маркетинг или от някои от аспекти, но трябва да има домен експертиза, да знае за какво става въпроса. Не просто защото му е било хоби или защото ходил в Египет и видял, че, нали, там нямало штъркели и решава да реши проблема, защо няма штъркели в Египет. Пък така ни казаха, като бяхме малки. Нали, трябва да има домен експертиза, и така че силен експерт е много, много важно. И другото е да имаме алаймент на интересите. Смисъл, трябва край на краища да гледаме в една и съща посока. Ако той иска едно, иска да прави лайфстайл бизнес, да си отвори дюкяна и да си продава и да си живее щастливо живота, но не иска да расте, не иска да прави, нали, венчър бизнес, който да може да бъде продаден, е също, нали, въпросително за нас. Пак няма формула, някак път може да видиш много интересни неща, но това, от гледна точка на екип, това са нещата и скини на гейм, ние вече го казваме. Трябва той да му пука повече, ако този бизнес се провали и ако изгуби моите пари, нали, да го боли повече от колко. Да, със сигурност качествата са много по-основното нещо, което гледате, и най-вероятно не дискриминирате по възраст, но има някакви възрасти, които
по-се радвате, като видите някой? Какви са възрастите според вас, които са по така по-ви вдъхват доверие и какви са възрастите, които пък има ли възраст, която повече ви плаши? Има ли нюанси в това нещо за възрастта на предприемача, който идва при вас? Да, хубав въпрос. Тук дали, не знам дали ще разбия нечий мит, но има една романтична представа, че предприемачите в новата ера на технологиите са млади хора. Не е така. Мисъл, не са само такива. Да. Има много хора, които са на моята възраст и отгоре. Доколкото знам, по-добрите. В Щатите мисля, че средната възраст на предприемачите, стартиращите успешни бизнеси е нещо типа на 39 или 40 години. Е средната възраст. Повече, да. 44-5. Сега факт е, че при нас е много по-фреш и доста това нещо се измества, може би, от технологичния сектор, защото пък Щатите имат технологични хора от повече години. И може би това бута при нас малко годините, но извинявай, че те прекъснах. Това е, има вече изследвания, които го показват с дейта това нещо. И гледаме хора, които хем са имали шанса да натрупат някакъв опит, индустриална експертиза, нали? Хем са такива вече период, в етап на живота си, така че те да знаят за какво го правят и какво искат. Това е проблема с младите, че те... Техният opportunity cost е много малък. В смисъл, той ако не му се получи нещото, той изкача на следващото хращче. И тези хора, нали, окей, що могат да го правят, те по този начин учат, се развиват, всички сме били такива. И отново ще се върнем на това, че човек, който колкото и да не ни се иска, когато сме от тази страна на барикадата, си го признаеме, колкото си по-притиснат до стената, толкова си по-изобретателен и по-решителен. Нали, едно е да си на 20 години, да можеш да правиш хиляди неща в живота си, друго е да си на 40, да имаш две деца с жена. Трябва много да вярваш в една идея за на 40 години с две деца, с жена, да спестиш ни пари, да си напуснеш работата, да докараш идеята до нещо, за да вземеш пари. Този човек ти знаеш наистина, че ще даде всичко от себе си, за да успее. И шанса да успее, съответно, става по-голям. И същевременно, пак има една граница, да кажем, 60+, където да. Вече ти трябва да прецениш не само мотивацията на този човек, ами и доколко той, неговия хоризонт съвпада да. С твоя. Ние като фонд, нали, сме търпеливи, но след 6-7 години трябва да продаваме. А той какво иска да прави? Но пак е въпрос, виждал съм по-възрастни предприемачи, които са страхотна енергия, по съвсем друг начин интерактват, дали спрямо млади хора, които, меко казано, приличат на много по-възрастни да. Спрямо техните възраст. Добре, насочваме към един друг такъв въпрос и то какви са вариантите да се разделите? Защото единия вариант е, очевидно, ако ние сме... на една страница и това, което вие търсите, да се търси някаква продажба след някакви такива години, 6-7 години хоризонт. Кажи ми какви са другите инструменти, демека, менеджмент, да си изкупи компанията обратно. Има ли друг вариант въобще? Как изглеждат нещата и то да споделиш какви са... Има много варианти. Живота е доста разнообразен но говорим при положителен сценарий. Нали, основната ни цел е след 6-7 години да продадем компанията на стратегическия инвеститор. Това са обикновено. По-рядко се прави IPO, нали, излиза се на борса. Но има варианти да бъдеш изкупен обратно от предприемача. На нас, между другото, това не се случи миналата година. Инвестирахме в февруари в една австрийска компания, която занимава се с изкуствен интелект и съответно помага на попълването на митнически декларации много по-лесно и по-бързо. И предприемача след 7-8 месеца намери друг голям инвеститор, който му даде много повече пари и той си изкупи обратно нашия дял, предложени сума, която преговаряме малко, не съгласихме, за 7 месеца два пъти ретърн. Супер. Да, да. Нали? Така че това също е възможно. Има случаи, когато при следващ рунд идва голям фонд, голям инвеститор и той изкупува всички малки, защото наистина стават много сложно нещата в даден момент, при условие, че сега има така сделка в Германия. Пак компания с изкуствен интелект правят
обучения, които се учат от тебе и ти дават customized нали, solution на базата на това, което виждат. Това ми беше, в този рунд участваха три големи фонда и ние също участвахме, ние сме по-малък фонд, но имаше ангел инвеститори от преди 3-4 години, които бяха инвестирали, бяха 17-18 човека, които всъщност бяха, някои от тях бяха изкупени. Да. Предложиха им такава добра цена, и да. Те решиха да излязат на този рунд. Така че ангел инвеститорите могат да излязат и на такъв междинен рунд. По-рядко срещано е, особено тук в България, не съм го виждал много, но е възможно. Нали, възможно е и нали, да стане, фондовете не го искат и имаме клаузи в договорите, които дават възможност да не се случи, е да стане и лайфстайл бизнес, който просто вари добри пари, да. Дивиденти. Това е по-скоро изключение, отколкото. Но да, никой не го търси, не го иска, но за ангел инвеститор е възможно. Може да се окаже, че за ангел него това инвеститор, е инвеститор, да, него може да е окей, това да ти носи дивиденти, да имаш, ако бизнеса ти харесва, защо пък това да не ти се превърне в нещо, което да ти носи доходи. Да, те на запад стават и борд мембъри, и може и заплата да взимат тая работа, така че, нали, много са възможности. Това, което може би да успокоиме хората, защото нали, ти си казваш, аз взимам едни пари, ама на каква цена ги взимаме, че в повечето случаи инвеститорите са хора, които са разумни и целта им е не заедно да се провалите, демек те да ви провалят следващия рунд на инвестиране, а всички да успеете. Нали? Вие ако видите, че има следващ инвеститор, който единственият вариант, няма друг инвеститор, който би дал пари, обаче това е на цената вие да излезете, вие ще се опитате да излезете на някакъв добър ретърн, без да спрете развитието, вместо да потънете заедно от липсата на следващия инвеститор. Нали? Да. Но трябва да предприемачите са наясно, че почти всички инвеститори в ранен етап са инвестират, за да докарат компанията до следващ рунд на финансиране. Много да. Рядко някой очаква само с нашата инвестиция тя да бъде продадена и да приключи своето пътешествие на фандрейзинг. Това е защото е много рано. Нали? Колкото по-късно инвестираш, толкова по-вероятно нали, тя да няма нужда от повече пари за разрастване. Но има и такива компании, които с нашите пари, нашите са 500 хиляди, от друго място 1,5 милиона, тези 2 милиона те трябва да стигнат до брейк-ивън и да се самоиздържат. Нали? Това е добра история и ние търсим все повече и повече. Добре, какъв е хоризонта, който се опитвате да осигурите на една компания, в която инвестирате, т.е. дали се опитвате да осигурите 6 месеца, дали една година и съответно под въпрос към това нещо, кой е етапа, в който почвате да търсите следващите пари, защото в голяма част от случаите всъщност текущите инвеститори ти помагат в намирането на следващи инвеститори, нали, защото тя такава е играта. Качвате се в една лодка и почвате заедно да гребете в тази посока. Какви са хоризонтите, които се опитвате да решите? За колко време проблема на компанията? Средно е 12 до 18 месеца. Искаме да не направят бизнес план, който да видим как ще изгледа следващите 5 години, но гледаме нашата инвестиция да стигне до толкова. Като, нали, има различни случаи, но това е. 18 месеца е така текстбук формула, която ни казваме, ти трябва да можеш 18 месеца да постигнеш такава метрика на бизнеса, такъв MRR или колко си юзера или какво си, така че след това да отидеш при друг фонд, който да ти даде тези пари, да. Като трябва да предвидиш, че фандрейзинга може да ти отнеме от 3 до 6 месеца, някой път и повече. Да, т.е. за да се чувствате относително комфортно, на 12-я месец някъде трябва да сте постигнали резултати, които да се харесват на следващия инвеститор да даде следващите пари и да имате едни 6 месеца, в които да сте сигурни, че ще затворите сделката, защото точно така. Хем да имате какво да покажете на 12-я месец, хем да имате време да си решат проблемите. Добре, да минем в някаква конкретика. Ангелския клуб какви пари дава и точната дума е не дава, инвестира, защото дава звучи като да дадете за какви пари инвестира и съответно вашия фонд какви
нали, инвестира, съответно какви други фондове. Мен това ще ми е любопитно да покриеш малко по-широко спектърно каква е в момента екосистемата в България. Човек какво като търси, какви неща има, за да знаят хората с какво разполагат като инструменти, които да търсят евентуално при нужда. Добре. Ангелският клуб в момента е единственият такъв. Така че там няма как да ви кажа на зрителите, че има друг такъв, което за нас е супер, но от друга страна има някакви наченки на други такива организации. Ние и там инвестираме от 50 до 100 000 евро. Нещо такова. Това са като общо взето гледаме така статистиката на човека между 5 до 10 хиляди евро, като те се синдикират. Ангелския клуб има един синдикат, който сега в момента ще се прави още един, където част от ангелите решават да си сложат парите там и те винаги заедно инвестират. Но има такива, които казват, аз си ги преценявам сам. В началото на клуба има и такива, които инвестират и по 100, и по 200 хиляди един човек. Да. Но все по-малко виждаме, че пазара е така. Всъщност и в Европа е така. Средно един ангел инвеститор в Европа инвестира около 20 хиляди евро. Така че не е толкова голяма разлика. Не са толкова големи. Това трябва да очакват. Събират, 50-100, но то почти никога не е ангелския клуб само той. Той има и други фондове. Не, за мен това, което се опитваме да конструирам идеята на някакъв човек, който в момента си мисли за бизнес и да не живее с грешното очакване, демек там има едни хора, които ще ми дадат половин милион, а по-скоро да си кажа, аз мога да взема 50-100. 150, ако си. Това но е. Това е порядъка, който ти трябва да си сметнеш и го навръзвам с предишния въпрос. Ти трябва да си сметнеш, че взимайки едни такива пари, ти ще успееш да издържиш една година, за да верифицираш следващите стъпки на бизнес. Най-вероятно вие на този етап би трябвало да сте си изяснили помежду си бизнеса докъде трябва да стигне, за да може след една година да вземе следващите пари или пък дай Боже, ама това е особено в технологичната сфера, доста трудно да си достигнал брейк-ивен, защото доста скъпичко си се оперира, но ти трябва да знаеш, че трябва да можеш да издържиш с тия пари, ако взимаш така, може би до някъде погрешно, но според мен е пък си е правилно. Това са, може би, по-лесните пари, но са по-малко. Тоест, ако взимаш от фонд пари, там работи с професионален фонд, който има ограничения, който доста повече ще мъчи, ще иска някакви документите, които ти трябва да му подготвиш, бизнес планове са много по-стрикни. Така е, това е хубаво да се взе като очакване, защото ангела може да е много по-лек, от гледна точка на такъв взаимоотношение. Фонда има много повече документални изисквания и процесът е по-стикен. Връщам се на въпросите. Нашия фонд инвестира вече от 200, Sofia Angels Ventures, 200 до 500 хиляди евро. Но срещу тях трябва да има още 200 или 500, ние ги мачваме. Така че при нас е добре да дойдеш, ако рейзваш някъде около половин милион до милион нагоре. Като определено на пазара в момента се получава една дупка. Вече 3 години, 3 или 4, не спомням, имаше доста фондове, които бяха създадени от така наречения фонд на фондовете, които приключиха инвестиционния си период декември месец. И те в момента не инвестират, те само си управляват портфолиото. Като тези фондове, които останахме на пазара, сме ние, Sofia Angels Ventures, и на фонда на Любен Launch Hub и Levan. Но мисля, че и те почти си инвестираха тикетите. Ама и те са в по-високия... Ние ако инвестираме с Елева, ние имаме няколко сделки, така че сега също разгледаме. Но те отиват повече към Series A, особено Launch Hub. Нали. Така че за нас пък това е някаква възможност в момента, че има по-малко пари на пазара, но в крайна сметка е хубаво да има повече. В края на тази година ще се създадат 3-4 нови фонда. Те пуснаха нов кол, така че ще има пари следващата година. Имаш и съответно винаги имаш тая възможност за фондови акселератори навънка в Европа. Има 600 фонда. Ако ти правиш нещо добро и смислено, ти можеш да намериш пари и там. Макар че ако си много ранна фаза, най-вероятно няма да намериш. По-трудно е и по-скъпо е, защото
трябва да пътуваш. Едно е да дойдеш на 3-4 срещи в София, дори да си под провинцията. Друго е да трябва да ходиш. Не, хората искат да там. Наистина, това да, локално, то ще работи. Да видят, да. Имаш, нали, имаш и акселератори, имаш доста ангелски мрежи. Според статистиката на BBCA, Bulgarian Venture Capital Association, в България миналата година има 16 фонда. Те още ги има, но да, на голяма част от тях не инвестират. Така че има да. доста капитал. Нали, в Румъния резнаха няколко нови фонда, в Гърция има. Между другото, доста компании от Гърция тук идваха много време да търсят пари тук, и както и румънски, ние сме инвестирали. А и не на последно място да се върнем към това колко свързани сте вие и че ако някой отиде при Любен в момент, в който те или не могат да инвестират в тази вертикала, или в момента нямат пари за инвестиране, мисля, че всеки един от вас ще го насочи при колегите и ще кажа, бе, знаеш какво, ти си за този фонд, отиди при тях да си поговориш, защото там имаш по-голям шанс. Така че аз, нали, моето послание към хората е, че първо, че пари има, второ, че дори да не влизате в интересът на VC инвеститора, защото ви е рано, и VC инвеститорите, те поддържат не лоша връзка с други angels инвеститори, които ще кажат, абе, знаеш какво, на тебе ми се струва, че е 100 човек, ако се видиш, има шанс да те това хареса. Това става при нас постоянно. Идват при нас, кажем, си още за нас, да. Иди в angel клуба, получават инвестиции от там, доразвиват се и после стават... Моето послание е, че е само оправдание, ако човек от една страна е убеден, че става и че не може да вземе и да намери пари. Аз живееме, може би, в едно от най-добрите времена в България, защото в щатите така от много години, в които, ако имаш смислена идея, има достатъчно места, откъдето могат да се намерят пари. Аз шегувам по начин, по който преди 20 години щехме сме шокирани. Нали? Едно време всички хора, които ти дават пари, ти даваха пари за 50% от бизнеса. От мен са парите, от теб е работата, значи сме 50 на 50. Колко е работата, колкото толкова. Тогава са били такива бизнес моделите, да, но да. Те не са разбирали много от тях, че се прострелват сами в кръка по този начин. Не, че не е хубаво аз като инвеститор да имам по-голям дял, но ако ти взима прекалено голям дял много рано, в момента, който нещата станат не толкова атрактивни, ти се откажеш, аз ще остана с едно нищо. Така че, особено когато правиш растящ бизнес, технологичен бизнес, ще има следващи... Много пъти идват следващи инвеститори и казват какъв е той cap table. Това е таблицата, където пише кой колко процент е. Човек аз няма тук, мотивация. Гледам ги фаундърите с по 10-15%. Аз няма да инвестирам само заради това. Иначе страхотен продукт, добре се развиват и това убива компанията. Да. Така че това трябва да се мисли. От друга страна пък и обратното не е хубаво. Нали, това, което ти спомена и като си говорихме по-рано, идват пък с някакви ненормални оценки на ниво презентация, а пък оценката му е така, все едно, че вече завладял Силициевата долина. Да. И това не е окей. Ние и общо взето виждаме отрезвяване в момента, че няма чак такива хиперочаквания. И то защото много инвеститори се опариха. Има сега в момента, глобално има свиване на инвестициите и на инвестирането в стартапи, и то доста драстично. И това доведе до падането на оценките. Повече на по-късна фаза паднаха, по-малко на по-рана, но го има. И това вече води до една такъв по-разумни нива на оценки, които са много по-смислени и по-близки до екзитите, защото в крайна сметка ти правиш истинската пазарна оценка е тогава, когато продадеш компанията. Ти сега в момента може да си резнал пари на 1 милиард и да се наричаш юникорн, но ти не си юникорн, докато някой не те купи на тая цена. Така че, мисля, че сега също от гледна точка на инвеститор е добро време. Може да влезеш на много по-смислени оценки, които после ти докарат някаква възвръщаемост. Ами аз ще направя едно така уточнение. Хората, които си правят самооценка, т.е. търсят хикс пари за Y процента, тя сметката е много проста. Когато кажеш, че искаш 200 000 срещу 10% от компанията, ти твърдиш, че струва 2 милиона компанията.
И идеята е човек да е с една идея да бъде по-обективен и по-смирен, да се замисли колко неща на този свят струват, нали, 2, 3, 5 милиона, защото наистина съм присъствал на абсурдни представяния, в които събират се, без извинение, трима дришлювци, които са написали 5 PowerPoint страници и твърдат, че това нещо струва 5 милиона. И колко пък да струва, нали, 5 милиона? Да. И е нормално да има някаква, грубо казано, наценка на това нещо, защото това, което правят инвеститорите, в този момент проектират ръст. Те си казват, ние не инвестираме на текущо състояние на компанията, ние почти си затваряме очите и казваме, тази компания ще изглежда и така след една година, ние инвестираме с тази идея. Но това нещо си има някакви граници и мисля, че другото нещо, което хората е добре малко или много да си дадат сметка, е, за мен има едни хора, които през цялото време забравят, че всъщност бизнеса съществува, за да реализира печалби. И когато ти направиш някаква оценка на компанията, че сега струва 5 милиона, ти си написал един смел бизнес план, в който твърдиш, че след 3 години ще струваш 50 милиона или 100 милиона, защото той иначе не се връзва сметката, защо някой да влезе. И в този момент честно си кажеш коя компания струва 100 милиона и колко печалба трябва да реализира тая компания, за да струва 100 милиона. Тя трябва да прави поне 10 милиона на година net profit, нали? Защото, нали, дори мултиплайер 10-11 не е малко. И в този момент си кажеш, добре, аз с този бизнес, който го правя, защото ти продаваш нещо и много често гледам услуги, които струват 20 долара на месец. И хората дават ли си сметка с 20 долара на месец как ти ще докараш 10 милиона продажби? И всъщност посоката, в която клуна, е всеки един човек честно да си посмята преди да отиде при каквито и да е хора да търси пари, да си посмята, за да има една така, според мен, е поне по-смирена позиция, защото всички ние много ни харесва да четеме новините за в щатите как някой е рейзнал 50 милиона при 5 милиарда оценка, но пазарите са различни, а и истината е, че дори когато съм тръгвал да смятам за неща, в които в първи момент са ме шокирали, и аз смятам, че тези, които са инвестират в компания, която има примерно 50 милиона американеца в портфолиото. Дори фри клиенти, това е огромен портфейл. Ти имаш 50 милиона американеца, които са високо, с голям портфейл, и е много различно и така. Знаеш ли как смятат повечето предприемачи? И знаете, имам 90% от слушателите, поне първоначално като тръгнат да търсят пари, оценката е, абе ние искаме да дадем 10% от компанията, колко пари искаме? 3 милиона, ами 30 милиона. Да. Нали, което, нали, рано или късно лъсва. Нали, това ако го вържиш с бизнес плани, с, нали, доказателства, че ти можеш да го направиш, окей. Но то е, ти си прав, то е на кой пазар си? Какви са те, как растеш? Каква ти е иновацията, доколко защитима е тях? Нали, вече какво си направил, за да не убедиш, че ти всъщност можеш от 3 да порастиш на 30? Но това се попарва по-бързичко. Нали, другите, нали, начини, по които е, нали, се смята, ами, ние тук рейзнаха на толкова, да, на този MRR, и ние толкова искаме, което е по-близко до реалността, защото крайна сметка компанията ти струва толкова, колкото каже пазара. Нали, нищо нито повече, по-малко. Стига да ги сравняваш правилно. Да, пазарния аналог работи. Да. Нали? А вече другите, те с DSF-ите, които са, нали, правим 5 годишен план, гледаме какви са приходите, да, слагаме някакъв дисконтов фактор и казваме толкова струва. Това са вече математически упражнения, които има да се оборва, да се играе с тях. Да, те по-скоро показват грамотност. Грамотност, да. Начин на мислене. Аз вас обичам да казвам, че финансовите планове са като ритуален танц за дъжд. Нали? Ти танцуваш, като знаеш, че няма да вали, но танцуваш, за да станеш по-добър танцор.
Да. И това е показателно, че ти, ако направиш такъв план, ти вече си мислил и си видял много неща и можеш да ги контролираш в процес. Ние знаем, че наскоро ние нямаме още завършен, нали, период на фонда, но слушах един доста опитен такъв менеджер, който сподели следното. 95% от финансовите планове, бизнес планове не се изпълняват. Никога не се случват. За какво да ги гледам? Нали? И гледам ги, за да видя колко те ще се напъднат да ги направят. Има ли някой екипа, колко... който мисли по този начин. На тая ранна фаза от тая работа с оценките е така доста трики, бих казал, и пожелателна, но от друга страна си има пазарни нива. И, нали, ако ти искаш от нас оценка, каквато, нали, ще ти плати някакъв американски инвеститор, най-вероятно няма да стане. Иди в щатите да видиш за какво става въпрос. Там обаче се конкурираш с много други. Ами аз това, тази направена оценка от типа аз съм готов да дам 10% от компанията, ама ми трябват примерно 300 хиляди, значи компанията струва 3 милиона. По този начин смятането ми е горе-долу аналога в идването на интервю е той кандидатства за позицията и колко пари иска, не казва хората на моята позиция, нали, изкарват толкова или аз смятам, че съм над средното ниво, за това средната заплата. Той ти казва, ами аз имам найем 1000 лева, имам такива разходи, ами аз, мен ми трябва 2500 лева. Но мене не ме интересува ти какви разходи имаш, това няма нищо общо с твоята работна експертиза. И това е много грешен начин да подходиш. Нали? Аз разбирам чисто човешки, че той има нужда от 2500 лева, но не е това начинът, по който трябва да тръгнеш да решаваш задача. Подходът не е правилен, защото други са нещата, които определят цената. Добре, тук със сигурност пак отговор е абсолютно различен за Angels и за фондовете. ООД срещу АД. Защото АД-то е сложно и скъпо, ООД-то пък е много скупено. Вие как гледате на нещата? Задължително ли трябва да стане АД фирмата, за да влезе фонд? Как горе-долу седат нещата? Не е задължително, но ООД-то носи по-голям риск за нас като инвеститори. Обикновено, когато можем, го искаме. Но ако е компания, която е в по-ранна фаза, моят съвет е да не се занимават с АД, защото е по-скъпо, изисква поддръжка, изисква одит, няма нужда. Това не е дилбрейкър. Едно трансформиране от ООД на АД не е толкова сложно. България не са чак толкова скъпи адвокатите, станаха по-скъпи, но не са чак толкова колкото са в чужбина. Така че това не е нещо, за което човек трябва да мисли много толкова, ако ти си инвеститор, нали, който искаш да си защитиш интереса, най-вероятно ще искаш АД, да го направиш и ще дадеш парите, за да си го платят те. Нали? То обикновено инвеститора дава парите за сделката, пък предприемачите вече си плащат разходите, нали, на адвокатите. Така че там вече не е толкова... Но ти вече си направил нещо смислено, където вече се оправдава. Относително то не е толкова по-голям разход, ако примерно правиш рунд от 200-500 хиляди евро. Добре, когато един такъв термин ще вкарам, защото за мен е по-скоро термин, отколкото го разбирам, но ще ми е полезно да ми обясниш как работи, са тъй наречените конвертируеми заеми. Ще кажеш ли това какъв инструмент е, кога се ползва? Ами това е все по-популярен инструмент. Знам доколко е популярен в България, но общо взето ние доста сделки сме го използвали и това е, представлява следното. Вместо да спорим колко струва една компания в момента, ние си кажем, ще отложим този разговор за след няколко месеца или години, когато професионален инвеститор ще каже колко струва тази компания и ние тогава ще оценим колко струват акциите, които ти ми даваш в момента. Какво представлява? Давам ти 200 000 евро, като в момента ти не ми даваш акции, но те изглеждат като заем, който има две условия. Ако ти, примерно да речем, нещо стане, трябва да ми върнеш заема, нали, и да аз да си начисля някаква лихва. Вторият елемент на този договор е обаче, че това нещо
Нали, няма да стане в условие, че аз искам да си конвертирам тази сума в акции в един бъдещ момент, където обаче ти трябва да ми ги дадеш на малко по-добра цена, защото аз съм поел риск, да, който се оценява под формата на така наречения дискаунт, 10%, 20%, 30%, по-евтино отколко са тогава, или се слага някакъв пазарен cap, market capitalization, да, компанията ти няма да е по-скъпа от 3 милиона. И ти, да, дори да направиш рунт на 10 милиона, да, на мен ми оценяваш тогава на 3, защото аз съм ти повярвал 2 години по-рано. Това е то конвертируеме заем, като, нали, обикновено по българското законодателство няма как да не сложиш лихва и че, нали, да, ще трябва да ми ги върнеш, което е малко трики в Запада, западните договори са малко по-различно, но го има, но целта не е да ми ги дадеш с лихва, да, защото пък тогава не ви е това лихвар, бизнес, да, нали, искам да ми дадеш акции, но на по-добра цена. И тогава ние, да, не спореме толкова за оценката, да, в момента. Значи, да кажа какво съм разбрал, за да съм сигурен, че така, превеждайки го на моя език, ще сме по-близо и до аудиторията. Ние почваме да спориме. Аз твърда, че компанията ми струва 5 милиона, ти твърдиш, че струва 1 милион. Очевидно, сме на много голямо разстояние, не можем да се разбереме. В този момент ти ми казваш, добре, ти имаш нужда от парите, аз пък ги имам парите, аз ще ги дам тия пари. След 2 години, когато дойде следващия инвеститор, който ще те оценил вече при много по-добри условия, метрики, които е много по-лесно да се направи оценка, аз имам избор. Или да ти кажа тогава, върни ми парите, защото мен тази оценка или не ми харесва, или не вярвам в компанията, но ти ще си ги взел тия пари от някой друг и те няма ти тежи толкова да ги върнеш най-вероятно. Или ще ми дадеш дискаунт от хикс процента спрямо онази оценка или максимум това ще оценката. Да, така е. Като това с връщането на парите, може да е договорено да не е така, при условие, че ти наистина си намерил. То, общо взето, стои там, като в случай, че ти не намериш нищо. Да. Обаче ти тогава нямаш пари да върнеш. Да. Така че, общо взето, това е малко ала-бала. Да, да. Но да кажем, че ти, да, кажеш, той ти ги аз дължи, няма да вземам, да, нов инвеститор. Аз, да, от финансовия поток ще си финансирам, да, нещата, но няма да правя този venture growth, ще правя някакъв organic growth. Да. Ти му кажеш тогава, дай си ми ги с лихвата. Да, дай си ми парите, защото пък той може да каже, ти ми даде едни 200 хиляди, аз реших да си правя семейен бизнес, ще си изкарвам там по хикс пари на месец, да, и ти тогава му кажеш, добре, обаче в такъв случай дай да бъдат честни нещата. И по дефиниция е по-бързо и по-лесно и по-административно лекичко, особено е сега има една така сделка с една американска компания, те са полски екип, няма значение, които казахме, искаме да си влезем директно с дялове, ти казаха, това е супер бавно административно, там трябва да се вкарат документи в търговски, струва ни 50 000 евро. Дайте да го направим с конвертируем заем, конвертируеме заем, нали, подписваш просто един договор, да, и на други ден му преведеш парите. И е по-лесно, да, и по-бързо. Да. Добре, още един така юридически до някъде въпрос. Когато се дават някакви опции на служители, в АД-то е доста по-лесно, отколкото в ООД-то. По какъв начин се задължително го преструктурирате на АД или когато искате някакви повече миноритарни шерхолдъри да има? Ами, пак това не много зависи, защото ние не инвестираме само в български компании. И на, да, Запад е лесно. Всъщност сега в момента направиха една много, много добра иновация направихме на българския пазар, благодарение на организации като Беско и други хора, които работиха заедно с тях, се създава едно ново вид дружество. Нито АД, нито ОД, се казва дружество с променлив капитал. И там това нещо е решено. ДПК. Но обикновено сме го, нали, се е правило и с ОД, просто подписва един договор, но юристите кажат, че е малко. Нали? Не е много ясно доколко има гаранции за служителите. Там данъчната страна на въпросите е малко трики. В смисъл, че един вид, ако аз на теб ти дам, нали, 5% от компанията под формата на ЕЗОП, то можеш да се вложи данък в момента, пък ти нищо не си взема. В момента те ще се конвертируват при някакъв момент на ликвидност. Но това от юни месец вече
всички предприемачи могат да си регистрират такова дружество и то решава проблема и с нали, с този ЕЗОП, и с този вестинг, и с конвертируемите заеми, има някои други моменти, и много други предимства има. И освен, че ще трябва едни хора да изстрадат, че никой няма знае как се оперира такова дружество, счетоводителите са в чудо, адвокатите са в чудо, НАП са в чудо. Някои адвокати. Имаше адвокати, които работиха да, за да го направят. Да, те са работили, но си представям как се появявам при счетоводител и му казвам честито, имам едно ДПК, оправи се и ще трябва и това нещо да се поистрада. Да се сещаш ти нещо, което си искал да те питам, а не съм те попитал нещо да ни разкажеш. Да. Доста неща не сме си разказали, но нали, доколкото виждам, нали, идеята е в крайна сметка да помогнем на хората да се ориентират в средата. Нали, какво те, ако те имат идеята да стартират бизнес или не. Аз между другото преди да почна да занимавам се с това, както казах, се занимавам с човешки ресурси, бях написал една книга «Как да се намерим по-добра работа в България», която така реших да събера това, което съм научил. И тогава съветвах хората как да се развиват кариерно. Сега вече по друг начин ми се случиха нещата и сега трябва да ги съветвам как да стартират успешно бизнес, като в крайна сметка и да го преценявам това. И когато започнахме Ангелския клуб, ние се чудихме как да вземем добри примери, нали, които да вдъхновят хората и да покажат, че всъщност това е нещо готино, че може да се изкарат пари. И имаше така доста хора, които са го... Не доста, ми имаше някои хора, които са го правили това нещо, идваха и споделяха своят опит, но не бяха достатъчно, за да направим някоя критична маса. И тогава решихме да направим следното, да... издадеме книга, която не съм я писал аз, нито съответно е на база на българския опит, на която е много готина и която събираше това познание. И съм ти донесъл подарък една такава книга. Да. Дай да кажем и ще сложим и линк за нея. Какво представлява книгата? Какво има в нея? Книгата се казва «Ангел» и е написана от Джейсън Калаканис. Джейсън Калаканис е сега стана много известен с един подкаст казва «All In». Той е инвестирал в компания като Uber и той е инвестирал в стотици компании и е направил много пари. И ние си рекохме, че всъщност това е нещо, което ние не можем да намерим тук, но е дава пример какво човек може да направи и дава по много такъв разбираем и прост начин хората възможно да разберат какво е това. Увлекателно написано е такъв street language книгата. Достатъчно според тебе ли е адекватна спрямо българската действителност, защото сме си различни пазари. Много хубав въпрос. Да. Не е точно същото, но много добре те ориентира за всичките неща, които ние говорим в Ангелския клуб. Но естествено, когато ти си в България, трябва да правиш както правят българите. Така че ние там пък помагаме вече това да бъде адаптирано в нашата реалност. Да. Но ти като ангел инвеститор в момента не е задължително да инвестираш само в български компании. Толкова възможности има краудфандинг платформи, имаш ивенти, други мрежи, които чрез нашия клуб можем да те свържем. Да, ясно и ми добре. Това е супер. Според мен се получи един малко с една идея под насложен език разговор. Пишете в коментарите дали искате да задълбаваме в някоя посока, дали да минеме на по-прост език, защото аз в момента не мога да преценя колко сме били достъпни на хората, защото каква е основната идея на моя подкаст? Основната идея на моя подкаст е да дам максимален брой перспективи пред хората, че в България може да си живее добре и да станеш успешен. Дали това ще стане като станеш част от някоя чужда фирма, дали ще основеш собствена, но просто искам хората да видят различен вид пътища. И мисля, че нашия разговор беше доста полезен, за да им избистриме в главата в момента, в който почнат да синтезират някаква бизнес идея, какви са пътищата, по които да поемат. И ти благодаря за твоето участие. Надявам се, можем да се видим и за в бъдеще, когато е сформиран интерес към нещо по-конкретно от моите зрители. Така, благодаря ти. Благодаря за поканата, беше интересен разговор. Супер, мерси.